Здравейте с Култура БГ, 23 декември, в очакване на министър-председателя Кирил Петков и неговото изявление. Ние си започваме с киното, традиционната ни петъчна, но сега четвъртъчна рубрика, в която ще обсъдим няколко премиери, които можем да гледаме по празниците. Нашите приятели, Благой Иванов, Димитър Дринов са тук, заповядайте. Добре, да започнем, преди да са ни прекъснали, с най-големия хит в момента, който очевидно е Spider-Man, няма път към дома. Филм, който чакат всички, защото смесва реалности, смесва вселени. Трейлъри и постери подсказаха, че ще видим стари герои, които се завръщат. Въпросът е дали ще видим нови стари герои, които са добри, които се завръщат. Това няма да казвам, разбира се. И Дринов, може би, тук трябва да каже доколко моята фенщина е оправдана. Супер оправдана е фенщината на Благой. Последно време гледахме нови филми, които така обръщат поглед към миналото и работят на носталгичните ни струни, които са изключително евтини. Този филм работи по нашите носталгични струни, но го прави по правилния начин, драматургично обосновано, страхотно за развитието на Spider-Man и освен това в ретроспектива дава доста положителни качества на филми, които са неоценени по един или друг начин по достоинство. Изключително така добър пример за начин как се прави фен-сервис по така впечатляващ и добър начин, да. Да, може би това е добър пример за опит да се интегрира старото в новото и сега ще минем към един лош пример да се интегрира старото в новото, именно Матрицата Възкресение, филм, който е всичко, което първата Матрица не беше. Всъщност това от една страна е хубаво, защото може би трябва да се опита нещо ново. В крайна сметка се оказва, че цялата естетика и екшън и сюжетни иновации на стария филм тук са пресъздадени като някаква форма на инертност. Благодаря, че сте тук с нас. Тази изложба включва над 50 скулптурни произведения, основно портретни, от гипс. Интересното е, че една от ключовите работи е живописно платно, което е автопортретно от самия Асен Пейков, което зрителите могат да дойдат и да посетят и да видят на място. Може би не е толкова важно в момента да разказваме за биографията на Асен Пейков. Той е имал много труден живот и едва 38-ма година, когато заминава за Рим, нещата се разгръщат и той намира поле за изява. Но там пък е бил много уважаван. Приятелства го свързват с големи фигури от италианската и българската култура също така. Така е. Интересното е, че като ученик на Андрей Николов, всъщност съдбата му дава шанса той да се запознае с него и той започва да чиракува. Това го подготвя, дава му една солидна основа, чрез която той успява да постъпи в тогава Държавната художествена академия. И той завършва с златен медал. Малко по-късно открива и свое ателие на цар Освободител 33. Има много успехи. Печели второ място за паметник на братята Евлогий Христо Георгиеви. Трето място за паметника на Скендербек, националния герой на Албания в столицата Тирана. Да поговорим за италианския му период, защото няма да ни стигне времето. Със сигурност. Покажете този каталог и разкажете каква е историята на тази пластика. Тази дама е Жени Заимова. Тя е поетеса. През 47-ма година, като съпруга на Стоян Заимов, който е внук на големия ни революционер и писател, заминават за Рим и се запознават там с Асен Пейков в неговото ателие. По-любопитното е, че някои от експонатите в експозицията, в случая имаме глава на Корадо Алваро. Корадо Алваро е журналист, писател, поет, романист. Той се запознава с Жени чрез Пейков и я насърчава да започне да пише на италиански стихотворения. Разбира се, по-късно, след като приключва мандата на Стоян Заимов, той се връща в България и изпада в политическа немилост, но Жени остава там и продължава да общува и с Пейков. Другото любопитно нещо за тази пластика е, че гипсовият оригинал е в нашата експозиция, но мраморната глава, тя е в Националната художествена галерия и е била представена през 2008 година, когато се е чествала 100 годишната от рождението на Асен Пейков от 1908. Именно това е и поводът в София
да се именува улица на името на Асен Пейков. И малка корекция. Всъщност в Рим, освен площад на Асен Пейков, който е в близост до Колизеума, в покрайните на града има улица на брат му Илия Пейков. Ага. Това е всъщност... Каква е историята на неговия брат? Неговият брат също се е занимавал с живопис. Също е доста прочут в Италия. И ако попитате някой за братята Пейкови, всички ще откликнат в България. И смисъла на тази изложба и на бъдещи изложби е ние да се гордеем с такива автори, които са се доказали в портретния жанр. И да бъде видяно тук на живо, да бъдат видени тук на живо произведенията. И нищо не споменахме за най-емблематичната работа на Асен Пейков. Това е 9-метровата статуя на Леонардо да Винчи на международното летище Фиумичино. Това е известен факт, надявам се, за нашите зрители. Добре, а тук има ли други пластики, чието създаването знаете по какви пътища са, кои са хората, кои са личностите? Да, както споменах, това е една изложба в развитие. Много специалисти ни посетиха за тази една седмица, в която изложбата е открита. И те първо работим по разкриването на нови портрети, чии са. Търсим монографиране в дадени каталози. Както казах, Корадо Алваро наскоро открихме, че този портрет е негов. Ливия Ричи... има и надписани портрети, които самия автор върху гипса ги е изписал, където е имало възможност. Но хубаво е да се каже, че гипса е много, много интересен материал с това, че той носи една антиматериална аура. Той носи тактилното общуване на скулптура с обекта. Дава една дълбочина, която портретувания излъчва. И всъщност те не са етюдни портрети. Те са и етюдни, т.е. има физическа прилика между портретувания и пластиката, но от друга страна има и този вектор на дълбочина, който пресъздава душевността. Той одушевява един неодушевен предмет. И всички тези пластики са убедителни при Пейков. Именно причината за тази убедителност идва от този вектор на дълбочина, който всъщност се случва чрез кръвната връзка, чрез психологията, която Асен Пейков проявява, работейки с конкретен човек. Казахте, изложба в развитие, вървим към финала на този разговор. Експозицията може да бъде разгледана до 31 януари. До края на януари. Какво предстои? Нещо много интересно. Казваме изложба в развитие, защото в средата на януари към експозицията ще бъде прибавена една нова работа. Това е портрет на Волфганг Амадеус Моцарт в бял мрамор. Това ще бъде единственият експонат в този материал. Очакваме да пристигне все още и ние самите не сме го виждали. Ще бъде около над 60 см голям. И разбира се, със съдейство на БНТ бихме искали през целия януари да излъчваме филм, посветен на Асен Пейков на български език, който да популяризира автора. И повече хора да се гордеят с това, че имаме такова голямо име българско, реализирано в целия свят. Много хубаво. Много хубаво. Още веднъж да поканим зрителите до 31 януари. От 4 януари. От 4 януари, тъй като днес е последният ни работен ден за годината. От 4 януари заповядайте. Имаме каталог, който включва всички експонати. Ще научите повече за биографията на автора. И разбира се, филма на БНТ, който ще можете, надявам се, да гледате при нас. Това предстои да бъде уточнено. Благодаря много. Дими, към теб. Благодаря ти, Гашани. Ние продължаваме с едно блестящо издание. Приказките на Оскар Уайлд, легендарно произведение, произведения, които в илюстрациите на Дамян Дамянов оживяват по един наистина впечатляващ начин. Той е тук при нас. Поздравление за впечатляващата работа. Приказките на Оскар Уайлд не е нещо неизвестно за нашите читатели, но наистина това е някакси съвършения подарък, съвършения начин да
приобщиш децата, пък и не само децата, защото те тия приказки доста стават и за възрастни. Със сигурност това е големия разговор винаги и около историите на Оскар Уайлд. Много хора се питат, те наистина ли са за деца? По същия начин, по който говорим за Малкия принц или Алиса в страната на чудесата, може би трябва да си припомним, че и дори историите на Шехерезада всъщност тръгват от персийския епос и това са едни така легенди, истории, които разказват общо човешки истории, понякога поучителни. Такъв тип според мен са и приказките на Оскар Уайлд, които са просто в тази литературна форма, но могат да бъдат четени от различна аудитория. Точно така, вътре има такива заглавия, които са много известни, много познани в други посоки на нашата култура. При Баря и неговата душа има не знам вече колко постановки, да, от различни гледни точки и не само, разбира се. Вдъхновение за какво ли не. Да, много филми са били снимани, постановки поставени, изложби, музикални албуми. Очевидно, нали, това е извор, към който хората се връщат вече повече от 100 години, около 120 години след написването на тези 9 приказки, които последователно излизат в две книги от Оскар Уайлд. Оскар Уайлд сам по себе си е една много интересна фигура, една много богата на житейски превратности, на тълкования. Хората много обичат да го цитират с неговото, да, блестящо остроумие. Подходяща за късметчета, за кафе да се сваля. Да, там. Общо взето Оскар Уайлд, маслото съзнание с това е познат с няколко много приятни. Страхотен, да, блестящ ум, остро перо. И в тези приказки също доста така поучителни и в същото време аз бях изненадан дори да открия, говорейки се за това как препрочитаме една история, когато сме били деца, след това тинейджери или възрастни хора. Бях наистина впечатлен да открия, че приказката Забележителният фойерверк е всъщност една много самоиронична история. Тя проследява историята на самия Оскар Уайлд, който е персонификация на една ракета, фойерверк, която чака своя звезден миг да гръмне така, че да впечатли целия свят. И смята, че всичко около нея се случва само и само за да се насладят на този върховен, сублимен момент, в който тя ще освети небето. И нещата обаче накрая завършват така доста трагично. Да, това е един унищожен човек заради своята сексуалност, заради собствената си глупост в известен смисъл, да, мога да кажа, защото той сам си прави доста свобода, много изпреварил времето си, бих казал. Да. Абсолютно изпреварил времето си, но той даже не може да повярва, че ще го осъдят за по такива непристойно поведение. За непристойно поведение, да, че ще лежи и ще бъде отритнат от всякъде. В смисъл, да, но изключително. И неговите приказки, това е много, много е странно как хубаво говорят и как могат да бъдат разбрани от децата. Без да се обиждат детското съзнание, защото те са много умни. Да, определено е така. И в крайна сметка те ни учат на, бих казал, чисто християнски добродетели. Точно така. В тях се говори за смиреност, непристойния за щедрост. Да, точно това е впечатляващото. Да. За щедрост, за емпатия, за състрадание и заклеймяват така нарцисизма до голяма степен, безчувствието, алчността, жестокостта. Изобщо, наистина, този скандален, твърде противоречив за времето си Уайлд, но останал и до наши дни, всъщност ни учи на добро. Абсолютно на добро. Тези истории. Аби той в живота си на никой нищо лошо не е направил, така че нека да кажем. Да. Сега, как се интерпретира художествено един такъв човек, т.е. хората, които ще си вземат тази книга за себе си, за децата си, ще разберат. Но все пак един художник като вас подхожа с определен замах към темата. Илюстрирането на подобно издание е винаги и трудно, и лесно. И то причината за това е една и съща, че просто имам доста много издания, твърде много издания в световен мащаб по тези приказки. Така че винаги правя проучване и виждам какво е направено, което поставя някакви граници, но и предизвикателството да се отдалеча от това, което вече сме виждали и същото време да някакси да освоя стилистиката на Оскар Уайлд, да бъда в това време, но и да дам различен нов прочит на тези истории. Книгата е богато илюстрирана с графични илюстрации, в които
Точно бих казал, че бялото и черното се борят така, както доброто и злото в неговите истории. И съм опитал да претворя точно този късно викториански, много, епохата е много, да, добре, много детайлен, много, ясно, да, много разказвателен, сочно разказан свят с така доста украсни елементи, с доста препратки към културата на изтока, например. Има едни калиграфски елементи, които са включени в илюстрациите също. Изобщо, за мен това е винаги една врата, която бих искал да отворим към читателя. Още един начин да преживее и да види тези истории през погледа на художника. Да, то това и се получава. Това е голямата разлика на това издание с всички останали в годините издавани и приказки, защото то създава едно двойно удоволствие между текста и тази илюстрация. Надявам се да е така. Ами да, наистина е така. По какво работите в момента? В момента работя по някои лични проекти, които се надявам да видим в изложба в началото на следващата година. Неща, които са чисто изкуство, некомерциално. Ето сега можем да цитираме Оскар Уайлд, който казва, че изкуството всъщност е напълно безполезно. Да, помолен се пак да обясни какво е имал предвид. Той казва, че изкуството, целта на изкуството всъщност е да създаде определено настроение у гледащия. Дали ще е тъжно, дали ще е весело, но това все пак е основа за по-нататъчни решения и действия. Също така върху няколко още детски книги и сега започваме работа с известна българска писателка по детска книга, която се надявам живот и здраве следващата година да видим на пазара, който е все по-отворен към такива издания напоследък. И това да, ние си говорихме страхотен бум на детската литература, на детските издания, на детската илюстрация. Аз мисля, че това се дължи първо на запълване на нужна празнина, което е чудесно, и второ на нуждата от концентрация. Защото всички ние сме постоянно атакувани аудиовизуално от всякъде и може би все повече имаме така нужда от малко тишина, от кротост и да общуваме, да седнем и да общуваме с една книга. Нещо, което, към което трябва постоянно да се връщаме, и това остава ценност в вечността, в крайна сметка, в годините. Да, то важи и за книгата, важи и за връщането на виниловите плочи, т.е. има една... Те никога не са изчезвали. На мен прави, да. Сега е бум, да. Винаги много добро впечатление. На бензиностанции има класически рок албуми винаги, когато влезе човек. И това е и сантиментално, и хубаво, и също прекрасна идея за подарък, както една книга. Благодаря от сърце и поздравления още веднъж. Благодаря за поканата. Светли празници, желая. Светли празници на вас. Следва културни акценти. Приоритета, че тази вечер в театрална работилница с Фомато може да посетите Актьори срещу поети. Замислен като еднократно представление в малкия сезон на Сфомато, форматът Актьори срещу поети стана част от репертуара на театъра и се превърна в един от най-успешните литературно-актьорски опити. Водещ на събитието ще бъде младата актриса Анета Иванова. Актьори срещу поети започва в 19 часа. Вярвате ли в края? Софийската опера и балет традиционно преди Коледа представя Лешник от Рушачката. Пьотър Илиш Чайковски композира балета в края на 19 век. Либретото на Лешник от Рушачката е по едноименната приказка на Ета Хофман. За първи път балетът е поставен извън пределите на Русия през 1934 година в Англия. След 10 години произведението на Чайковски се играе в Нью-Йорк, където има огромен успех. От тогава балета влиза в репертуара на големите световни театри всяка година по Коледа. Аз самия не знам кой съм. Как така не знаеш кой си? Ти си хитът на сезона. Новият български филм Чичо Коледа може да гледате в Дома на киното в София от 16 часа. Режисьор и продуцент е Ивайло Пенчев. В главната роля е Филип Аврамов. Играя също Ален Ангелов, Малин Кръстев, Симона Халачева, Васил Банов, Свежен Младенов, Китодар Тодоров, Аня Пенчева и други. Филмът получи наградата на публиката на фестивала Златна Роза. Ние като сме учили цял живот, така де сме. Комарджия, пияница, смахнат старец, който живее бомбоубежище.
да. Сред снощния сняг, светът е безбряг, на леки крила, долита мъгла. Полето е сънно, небето безданно, е ухите да бъд, брилянти блестят. Каква красота, разлята в света, чувства сърцето, че там в небето над свода красив Творецът е жив, над свода красив Творецът е жив, Творецът е жив. Сред снощния сняг, светът е безбряг, на леки крила, долита мъгла, полето е сънно, небето бездънно, елхите да бъд, брилянти блестят, каква красота, разлята света, и чувства сърцето, че там в небето, над свода красив. Творецът е жив, на свода красив, Творецът е жив, Творецът е жив. Колко време мина от нашата последна среща? Аз нямам точен спомен, но може би месец. Може би месец, да. А вие вече, както се казва, станахте напълно известни. Направихте две нови впечатляващи парчета. Нашите зрители видяха Зима с Васил Петров, легендата на нашата съвременна музика. И Честита Коледа, нали, другото произведение, прекрасно. Как така изведнъж се засилиха нещата? Не знам с кой да започнем. Айде. Да започнем от ляво надясно, от мое ляво. Еми, откакто записахме Слънчице и след като го записахме, казваме си, трябва нещо коледно, трябва още нещо да запишем. И миналия път казахме, че идеята ни беше да пеем заедно и да свирим заедно, да, в някое коледно парче. И той така стана. От нищото се събрахме, направихме първо Feliz Navidad, Честита Коледа. Сега ще го пуснем и него. И самото чувство от снимането на видеото, това да окрасяваме елхата преди видеото, да държим камерата и самото чувство по време на снимането на Feliz Navidad създаде такъв един много коледен дух и радост и щастие, както има в посланието на песента. И хората го харесаха много и това нас много ни радва и ние сме благодарни. Всички сме благодарни. Аз сега и Валерия ще питам, ама искам първо да си го чуем малко на чисто и Честита Коледа, защото сме на музикална вълна. Добре ни дошла вечерен звън, Честита Коледа. Добре ни дошла, добре ни дошла. Добре ни дошла вечерен звън, Честита Коледа. Feliz Navidad, prospero año y felicidad.
Да, продължаваме да си говорим, докато гледаме това прекрасно изпълнение. Валерия, наистина имам чувството аз като вече силно удъртяващ човек, толкова... В смисъл започвам да ставам леко сенилен, смисъл умилявам се. Наистина, изключително приятно е това, което правите, защото ние сме заобиколени с, нали, така, в света на възрастните текат процеси, които са страшно уморително и страшно изнервящи, докато тези неща са чисти, красиви, те наистина правят празника. Давате ли си сметка всъщност за това, което правите? Много сме щастливи, че има толкова хубави отзиви, както вие казвате, и хората споделят чувствата си от това, когато са го гледали, и сме много щастливи от всичко това, което получаваме като отзиви. И просто, наистина, както Лея каза, много се радваме, че точно тогава заваля и първия сняг, можехме да снимаме на снега. И беше то в самата песен се вижда как и ние държим камерата, правим импровизирани неща. И разбира се и другите кадри, и Михаил Янакиев снима, много сме благодарни, а Стойчо Стоянов също, ексес артист там, където снимахме. И се получи много красиво, точно като за Коледа, коледен дух с красива музика, интрото свирихме такова по джаз вариант. Точно, точно така е, Сара. То си личи, джаза много силно присъства, което мен, като любител на джаза, страшно ме радва. А Фелис на видата е едно от, между другото, едно от най-обичаните в света парчета, но вие си го правите по свой начин. То, напипвате ли вече някакъв стил? Можем ли да говорим за това? Ами, на това парче в интрото решихме да го направим по-джазирано. Да. Затова трябваше и аз да свиря на контрабас с по-различна постановка малко. Извадихме акордите, Валерия да ги свири, Лея свирише на кахон. Да, видяхме, дето. Записахме и стана... Много ми харесва интрото на мен. На всички много ми харесва. Страхотно е наистина. Къде е записано? В студията на ексес артист. Да. Там всички се събрахме. Лея дойде от Пловдив да го запишем. Стигнахме ли до някакви варианти за вече да направим формация? Трябва да имаме име вече. Или още предстои това? Още сме в процес, но за сега сме Сара, Валерия и Ле. Добре, ми то и това е, и това си е чудесно име. Може би, но със сигурност вие така стремително тръгвате. Няма, виждате какви са отзивите, нали? Те са много ясни, много чисти. Аз не мога да си представя дори най-големия чукундур да не го хареса това нещо, което правите. Предполагам, че имате някакви идеи за новата година, Лея, вие. Еми, имаме нови идеи, имаме нови проекти, но за сега сме в коледната вълна. И да, със сигурност ще бъде нещо пак различно и по-ново. И да. Ами да, защото е хубаво да се прави една поредица, ето можем да мислиме за нещо като албум, може да мислиме нещо като концерти. Да, със сигурност. Ние и трите по-отделно се занимаваме, нали, с музика, и трите сме в музикално училище. Ние двете са Сара тук в София, тя в Пловдив, и просто това е нещо така допълнително, което не очаквахме, че ще стане толкова голяма част от нашето време и ежедневие. И дори тази Коледа, тази зима, така общо казано, освен тази прекрасна песен «Честита Коледа», направихме и Зима с Васил Петров, първото, което чухме. Да. И затова също сме много щастливи и благодарни, че той ни дава такова вдъхновение и подкрепа. И една наистина много красива песен с красив текст и музика. И се радваме, че бяхме част от нея. Ние се радваме даже повече от вас, но Сара, ето вие, освен всичко друго, освен вашето прекрасно приятелство и синхрон в това, което правите, вече започва и среща с едни много утвърдени творци, какъвто е Васил Петров. Аз от много малка ходя на негови концерти, защото много ми харесва вариантите на песните, които прави. За мен това е една сбъдната мечта, той да ни покани трите да бъдем с него в парче. Това беше толкова уникално. Да, Васил е един от, лично за мен, е най-големия като глас, като присъствие. Това е голямо удоволствие и голямо развитие в крайна сметка, защото така човек влиза в голямата игра, така да го наречем. Не знам. Да, ние сме много благодарни, че
изпитахме това чувство да записваме с него и тази уникална песен, която текстът е на Архимандрит Серафим. Да. И толкова духовно вълнение има в тази песен и в текста, че направо те кара да си в съвсем друг свят и клипа, и заснемането на клипа. За нас беше голямо удоволствие да снимаме и с Васил Петров и тази песен да бъде с нас. И има много малки неща, които може би не от всички хора се чуват, но толкова малки детайли се влагат в песните, като много гласове взети заедно, но те примерно са толкова тихички, че не могат да се чуят, но всички заедно правят съзвучие, така да се каже. И самите гласове и музиката на Васил беше голямо предизвикателство за нас да го направим така за една вечер, да научим всички гласове с нотите, записвахме и беше много забавно. Преди всичко се забавлява. И да, то е ужасно вълнуващо и дано да продължава така. Аз съм сигурен, че така ще продължава и че ще става даже още по-хубаво. Утре е бъдни вечер. Ние всички ще се съберем с семействата си, ще бъдем заедно, ще празнуваме раждането на Христос. Какво бихте пожелали вие трите на нашите зрители? Айде, Сара, от вас ще почнем. Ами, пожелавам всички да са заедно, да слушат повече музика, да си прекарат страхотно тези празници, да бъдат здрави и да минем тази болест. Да, и аз същото пожелавам всички да са заедно с семействата си, с хората, които обичат, да бъдат здрави, да се подкрепяме, да се разбираме и да имаме една хубава нова година, да бъдем по-добри. Да, и аз съм съгласна да сме заедно, да правим музика заедно, да слушаме музика заедно и да посрещнем с музика новата година. Точно така. Трябва ни музика и любов и всичко ще се подреди. Да. Дори в света на възрастните. За аз ви благодаря много за това, което правите. Ние много благодарим. Светли празници. В следващите минути ще ви представим Белобрадия, разказвач, книга с приказки, както за най-малките, така и за по-отрасналите деца. Нейна автор е Христо Сантулов. В разгара на тържеството на великия магьосник, Тедора изляза навън, за да види дали черният лебед се е върнал и дали е каснал във водата до замъка. Тя се доближила до своята каляска, но лебедът го нямал вече там. Магьосницата започнала да разбира, че Яна, така се нарича момичето, превърнато в лебед, е избягала и се изпълнила с яростна злоба. Белобрадия разказва, че едно закъсняло дете. В един от сборниците, в първия там, където е приказката Момчето и царския бръмбър, това е моята най-кратка автобиография. Винаги ми е било мъчно и хората не са ми вярвали, когато съм казвал, че на мен никога не ми е била разказвана приказка. А в същото време никога не съм спирал да разказвам приказки на децата си и на внуците си. И беше доста време минало, когато всички във фамилията ми казаха: татко или дядо, кога ще започнеш да пишеш онези приказки, които си ни разказвал? Те не са същите приказки, но пък за сметка на това, част от героите са ми, внуците, така, прототипите ми са много близки до сърцето. Онова, което според мен е хубаво да се знае, че детските приказки не са предназначени само за децата. Децата са важна част от онова, от онзи свят, който стои пред очите на разказвача. Ако аз не си представям децата, които биха прочели това, което напиша, вероятно бих изгубил мотивация. Без деца няма приказен свят. Ние сме в този приказен свят чрез детското. И затова казвам, ако ние не съхраним детското в себе си, т.е. ние трябва периодически да влизаме в кожата на собствените си деца, за да можем да почувстваме това, което е написано
Приказката може да живее само в нас. В нас самите. Тя е тази, която ще ни очиства. Тя е, която ще ни преражда. Като казвам преражда, имам предвид, че сега детето, когато ще я прочете на 5-6 годинки, примерно ще я прочете, след това ще я прочете, като стане 10-11, а когато стане като мен на 82 години, ще я чете на внука си. И от ето ви приказка, това е прераждането. Разбирате ли? Това е раждането и прераждането в самите нас. Никой не е спрял и няма да спре нито книжката, която държим, нито идеята в нея. Словото няма граници. А пък в Гьоте институт беше открита изложбата Заварите на киния човек, която закрива изложбения им сезон. Вижте. В галерията на Гьоте институт в тази последна за годината ни изложба виждаме двама артисти, по-скоро една художничка от България и един творчески колектив, международният творчески колектив Slavs and Tatars и художничката Невена Екимова. Да, заглавието е доста поетично, обаче всъщност зад поетичните приказни неща се крие и много смисъл, много значение и политическо послание. От една страна имаме работата на Невена Екимова с тази мека скулптура, която наподобява малко динозавър, малко ламя от приказките. Тя е пухкава, гушкава, децата на откриването много се радваха, но подобно на такива плюшени и миловидно изглеждащи създания, те могат да крият всъщност нещо много по-сериозно. Това показват останалите работи в изложбата. Например, рисунките, които виждаме тук, отново на Невена Екимова. Те са част от един комикс, който тя всъщност прави преди няколко години по време на нейна резиденция в Исландия. И в този комикс тя се занимава с ежедневни ситуации и образи от популярната култура, били те Бритни Спиърс, Мики Маус и така нататък, които обаче са симптом за различни проблеми на капиталистическото общество. Това, което виждаме, е всъщност една игра на думи. Магиосникът от Ос. Ос обаче на турски означава чист и в плаката, който е всъщност колаж между класическия филм Магиосника от Ос и обаче върху Деникения човек има сложено едно лице. Това е лицето всъщност на един турски книжовник и така участник в революцията в Турция по времето на Кемал Ататюрк. И всъщност тази работа, в която Ос е зачеркнато и е заменено с турското Ос, всъщност реферира към чистотата на езика. И това е много типично за работата на Slavs and Tatars, които използват изключително много думите, за да направят политическо послание, което в случая се отнася към критика на национализма. Опитваме се изложбите при нас, макар и със сложни послания, винаги да бъдат по достъпен начин обяснени, било то с някаква публикация, текст или друго. Конкретно в случая, нека да си го представим като приказка. Както в приказките, те са достъпни за децата, децата много се радват и така нататък, но всъщност в тях има някаква поука, така е и в настоящата изложба. Имаме тази прекрасна скулптура на Невена Екимова, но имаме и политическото послание от работата на Slavs and Tatars. Изложбата продължава до края на януари месец и преди края и по всяка вероятност ще можем да приветстваме тук в София и един от основателите на Slavs and Tatars, Паям Шерифи, който е невероятен лектор. Така или иначе, Slavs and Tatars правят не само изложби, публикации, но също така и перформанс лекции. Така че за всеки, който така се е зачудил или иска да разбере повече за смисъла на тази инсталация, ще може да разбере през януари месец в една перформанс лекция на Паям Шериф и тук в Гьоте институт.
След този репортаж се замислям как ли изглежда турския дядо Коледа, но ще ви спестя до какви изводи стигнах по този въпрос, тъй като са дни светли, славни, желаем ви от сърце светли рождественски празници. Естествено, няма да ви разваляме празника утре и в понеделник с нашето присъствие, но ще бъдем отново заедно на 28 декември от обичайния час 11. Светли празници! Добре ни дошла, добре ни дошла с вечерен звън, честита Коледа. Добре ни дошла, добре ни дошла, добре ни дошла с вечерен звън.